И какво става, хора? Аз съм Александър и вие отново сте с мен. И днес ще играем Майнкрафт. И да, както забелязвате последните няколко клипове съм без интро, така че ако някой може да ми направи интро, просто я пише в коментарките. Ако пък никой не пише, ще си направя сам. Няма да е проблем. Просто нямаме така време, нали? Така че добре дошли в сезон 2, епизод 3. Извън кадър направих една мина, която е ето тук точно, което копах, а тук имаме малко експи, които вземе. Не може да го взе... не взехме го, окей. Вижте, че кирката ми се е счупила и лопатата, тя ми е втора кирка. И нека да ви покажа докъде съм стигнал. Така, тук имаме въглени, до тук също и тук съм стигнал. Така че днес мисля да не копаеме, така че излизаме от тук. Всъщност ще ни трябват въглените, ще ги вземем сега. Да ги вземем, ще гледам да са равни стълбите, така че ей така, просто ще вземем малко въглени. Оу, shit, бро! Пи го бързо и да се махам от тук, че... Окей, махам се от тук. Трябва да донеса само дърт, за да мога да го сложа това. Да го скопая, така казано. Добре. Идваме на тук. Добре. Дърветата още не са пораснали. Така гадно. Дърт. Добре, и такова ще вземе. Всъщност това тук. И нека отиваме да го закопаваме. Чекайте малко, че ми лагва програмата нещо и самата игра. И се получава доста гадно. Така. Добре, след като го закопахме, ще отидем да си направим още една кирка и лопата. И да. Окей. Малко е скучно е така като хора в мините. Но няма да експорваме равина, между другото, защото аз съм го експорнал. Само искам да видя къде ми е желязото. Добре, и пръчки би трябвало да имаме тук малко, да. Ще вземем дъски, за да може да направим още пръчки. Мисля, че в една от печките имаме желязо. Да, имаме. Тук имаме ли нещо? Не. Добре, нека си направим кирка и меч. Това трябва да си направим малко пръчки. Така. Така е добре. Сега нека да сложим така. Така, чакайте програмата да преместиме. Така. Така. Една кирка. И една лопата. Готово. Сега нека да си ги сложим. Добре. И да оставим тук злато. Аз пък злато такова. Така. И тези. Окей, нека да отиваме на там. Нека видим на къде да идеме. Не съм експорвал направо на там. Така че сега... искам само да го видя толкова продава. Печава монетата видя. Няма ми трябваше. Но няма да убием, защото ламите ще ме дразнат. 100 години. Сигурно. Окей. Тук има река. Ще ни трябва от някъде лава да вземе. Той има много лава в равина. Всъщност. Така че след малко може да слезем да си вземем лава. Сега ще ви обясня защо ще ни е лава. За да можем да не ни трябват въглени. Просто така да сложим в печката лавата. И тя гори, ако мислите, че не е така. Просто аз съм гледал твърде много клипа на Майнкрафт оцеляване. И знам някои трикове, така че и вие може да го пробвате. Също така искам сега, след малко, даже сега като се пребреме, да видя каква е рецептата за... Кажете го за такова. За TNT.
Сега се питате за какво подявалите тия TNT, няма какво да правиш с него, в смисъл има. Нали знаете, като копая дълго, копая си хаби оръжия и злато. Аз пък злато. Желязо и като сложа TNT-то, ще го запаля, ще го гръмна така в някаква планина и той ще ми издълбая нагоре, напред. Така че добре. Ще се връщаме сега. Ние малко сме се отдалечили, знаете ли го? Това така че... Ехо, Minecraft Lag 2020. Да. Окей, със сигурност ще трябва да вземем. Взехме храна. Сега дърво няма да ни трябва. Няма да правим къща, защото е безсмислено общо за взето. И сега така се го слагаме на земята и готово дори да сме в къща какво. Добре. Всъщност има някакъв смисъл да направим къща, но малък. Ето и. Тоест вече имам, така казано, къща ето тук, което не е точно къща. Както и да. Добре, нека да оставим, да вземем всъщност това на место. Това няма да ги печа сега, не ми се занимавя. What the hell? Всъщност може да си направим броня. Вие знаете ли, че може да си направим броня? О, найс. Искам да видя сега. Така как се правеше. Аз не знам как се прави каска. Потушки ще си направим. Ехо. Благодаря. Хоп. Поне малка броня да имаме. И сега нека да видим каква е рецептата за TNT. TNT е така. Искам да видя... къде беше TNT-то? Ето го TNT-то. Ще ни трябва пясък и такова, което е барут. Окей. Няма сега да го вземе. Но ще ядеме сега. Окей. Нека да вземе от тук кофа с вода. Добре, няма кофа с вода точно. Само кофа. Да вземем лава. Първо ще вземем вода, за да може да се спуснем в равина. Защото, да. Нека да видим откъде трябваше да се спуснем. Тук има вода, но после няма да мога да се кача. Така че пускаме водата първо да се изтече додолу и тогава ние се хвърлиме. Защото ние се хвърляме и водата още горе и ние сме дет. Окей, мисля, че вече водата трябва да е готова. Minecraft Lag 2020. Няма да рестартвам със сървъра, защото знам, че ще отнеме много време. Окей, просто пускаме така и хатуш майка. Вижте какво имаме тук. Защо е тук? Тук трябва да е барута всъщност. Това трябва да е... Тук като го чупиме трябва да ни дава барут, между другото. Така че, сега... Нали, това беше... Добре, сега сме дошли за друго, за лава сме дошли. Добре, тук съм идвал вече и съм обрал нещата. Тук взема лавичка. Найс. И сега ще видим дали това ще ни даде барут. Аз съм пропуснал желязо. Сериозно? Пропуснал съм желязо. Сериозно. Бре, явно просто съм го видял, но не ми се е занимавало. Или просто не съм го видял. Ще купаваме още малко натам. И някой път ще дойдеме да не! Не, благодаря, бягам от тук. Тия не ми трябват изроди. От тук ли трябваше им да барут? Като така ги чупиме или... Просто не мога да се занимавам. Окей. Нека сега да си тръгваме. Окей, и нека да пробваме дали ще стане. И стана. Въпросът е, че ще ни трябва въздух, между другото.
Добре. И бре. Коньо! Коньо, къде паднах, бе? Въй, Коньо, къде паднах? Въй! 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 Къде паднах, бе, Коньо? Коньо! Коньо! Въй! Не мога да се кача, бе. Окей, ще се видим като се кача. Ехо. Хора, изкачих се и познайте какво стана. Точно така, един крипър гръмна. И за малко пак да ме събори в равина. Шит, бро! Гледай го! Къде сте вие? Двама ли сте? Бро, аз ви казвам. Къде? Откъде? Как? Махни се от мене, бе, бро. Какъв ти е проблема? Просто е така чил. Няма чил. Това беше... Окей, в то сравим повече мисля да не слизам, между другото. Да. В то сравим повече не. Извинявай, ама повече няма. Махни се от мене. Окей, сега, след като сме на малко HP, не знам къде ми е къщата. Тя не е къща, къде ми е лагера, ето го там. След което, като до нас има скелет, зомбита, крипъри може би. Имаме си мостче и няма да мога. Иначе... Окей. Не, бро, аз спа, молец. Вижте го как стреля мазно. Ой, его тука. Умирай, падай в равина просто и така. Падай в равина, ти казах. Падни в равина. Така. Окей, сега лекичко ги вземи. Окей, сега вече можем спокойно да дойдем тук. И хоп. Айде. Бро, сериозно ли тази рецепта? Не. Окей. Ябой. Не е устаряла рецептата, значи. Аз като ви казвам, че си знам стари рецепти. Ето имаме малко барут. Аз ви казах, че това ще ни дава барут. Окей, затова сега ще го преместим ето и нещо. Имаме една стреличка. Просто имаме. Ето тук я оставяме. Нека да ядем. Чага. Не ме притеснявай, нали? Стой там. Нали? Казах ти да стоиш там и да не ме притесняваш, бе, бро. Какъв ти е проблема? Хоп. Ей, тук вече. Излязох. Поинг. Умираш. Бро, с един удар, браво на мен. Окей, нека да си построиме тук. Окей. За да може да ги щупим и да видим дали ще ни даде барут. Всъщност това мисля да го чупа сега. Да, със сигурност. Може ли е така като направя това да се запали по някакъв начин, защото си пуснах един мод? Не, окей. Значи просто мода е лагнал по тотален начин. Дай ми барут. Трябва ми барут. Как трябва да взема по дяволите барут? Как трябва да се вземе? Ето барут. Даде ми малко барут, ей. Още барут. Дай още барут. Дай бе, пичага. Ето барут. Окей.
Малко барут ми даде поне. Другото ще го запазя за после. 2 барут имам. Окей, имам 3 барут. Имам 3 барут. Окей. Нещо друго интересно. Кокълчета. Пръст. Където? Тихо. Лак. 2020. И общо взето ще ни трябва още един чест. И къща. Така че сега ще си направим не точно къща. Ще започнем мини. Ей така просто една оградка. Така. Къща някой друг път. Набава ви тренките. Къща ще се занимавам аз да правя и са. Да. Айде бе, вземи го бе. Взели го, взели го. Окей. Сега нека и така да го направим. Оп, оп, оп. Оп. Оп, оп. Това не се брои за къща, хора. Не се брои за къща, спокойно. Нека си направим обаче сега. Оп, не ми... Просто ще потърся така врата. Трябва ми врата. Врата. Тук не е вратата явно. Къде е вратата, да хел? Да има и врата. Къде е вратата? Ето вратница. Ще ни трябват още 2. Окей, бай. Ето, взехме още 2. Сега. Може ли да направим вратница? Можем. Сега нека да направим вратница. Ехо. Вратница. Искам вратница, ти казах. Не 3, бро. Защо 3? Окей. Явно ще е нещо като мини къща. Но няма да е къща. Няма да е нещо като велика, нали, голяма вече къща така. Еволюирала. Напреднала в системата. Нещо подобно. Скоро обаче ще ни трябва дърво, аз усещам. Но да със сигурно ще ни трябва дърво. Искам чест. Как се правиш чест? Ехо. Дай ми 2 честа. Благодаря. Нека ги сложим тук. Втория чест. Окей, сега. И благодаря, че гледахте видеото, хора. Дайте лайк и се абонирайте с камбанката. И само едно мога да ви кажа бай-бай.